друг път съм ви споменавал за подземния свят, или по-точно подводния свят. Такъв под София наистина има. Под София има стотици метри катакомби и стотици метри тунели. В миналото, по време на социализма, тези подземни тунели са свързвали абсолютно всички важни сгради в столицата. Някои от тях са запушени, някои от тях са все още отворени, но влизането вътре е строго забранено. Отдолу под София е пълно и с катакомби. Това са представлявали бомбоубежища, които да се крият хората от войните и така нататък. Стотици метри, дори километри подземни укрития. Общо взето е град под града. Това, което е много интересно. Освен с мазолея, БНБ е свързана и с съдебната палата. Още по времето на цар Борис III свидетели са разказвали, че техни роднини са използвали бомбоубежището под съдебната палата по време на бомбардировките през 1944. Освен това, по тунелите е можело да се стигне до три подземни реки източно от операта, както и до някои сгради в центъра на града. Смята се, че дори някои са стигали чак до Бояна. Тези тунели обаче, за съжаление, не са съхранени. Но нас не интересува единствено тунелите, които минават реките. Тоест ще търсим речни чудовища в София. Всичките тези мръсни канали, които мислите за отходни води, всъщност са реки, които идват горе от Витоша. Горе от Витоша се зарибява с пастърва, там е природен парк, всяка година се зарибява с пастърва. И тази пастърва рано или късно при дъждове и така нататък слиза надолу по реките, които всъщност се превръщат в канали. Дадени места, които са подходящи за живеене на пастърва, както ви показахме в миналите два клипа, които може да видите, подземията под НДК, сме хващали точно преди подземията под НДК, балканска пастърва при това, хващали сме американска, хващали сме и сивен в градски условия. Така че условията са подходящи за живот, за пастървите. В някои участъци точно това ще проверим, дали наистина има чудовища. Това не го препоръчвам на никой да влиза. Опасно е, не правете това вкъщи, както се казва. В някои от тунелите минават Перловска река и други реки, които слизат от Витоша, и дори в София да не вали. Ако завали пороен дъжд на Витоша, изведнъж нивото рязко се покачва и ако сте влезнали много навътре, защото може да влезете и километри навътре, може да ви отнесе и да се отдавите. Друг е въпросът, че живеят хора от underground средите, с които не искате да се виждате вътре в тъмното. Това съм го виждал в Студентски град. От една шахта зимата излезнаха 4 човека. Първо се зачудих какво правят там, а то там минавали тръбите на топлофикация. Вътре имаха матрак. Помолиха ме за цигара, дадох им цигара. Беше ми интересно и си поговорих с един от тях. Имаше един, който му викаха дългия, някакъв двуметров. Него го затиснаха с шахтата, защото бил проблемен и го пускали вече късно вечерта. Наистина не беше лицеприятен и изглеждаше като serial killer. На него само мятаха цигари и го пускат вечерта да излиза, за да не прави проблеми. Не влизайте в такива места, изобщо не е препоръчително, могат да изслучат лоши неща. Но страстта към риболова и към неизвестното ще ни отведе точно там да проверим за какво става въпрос. Да видим дали теорията ми за речни чудовища в подземията на София е вярна. Продължаваме преследването на градски чудовища отдолу под София. Пичове, ако тези видеа ви харесват, не забравяйте да шибнете subscribe бутона и да ударите един лайк, както и камбанка. Така че 100% някога по някое време са попаднали тук супер грамадни риби, които никой не търси. И продължавам в преследването им, да въртим и да ги търсим. Има още много тунели, които не сме проверили, така че продължаваме. Отдолу сме в истински underground на София и търсиме речните чудовища, които лежат отдолу под София.
миналия път завършихме приключението си точно ето тук. Може да видите този тунел. Само че бяхме от вътрешната страна, преминахме 3-4 км отдолу под земята, вървяхме може би около 40 минути, натъкнахме се на всякакви странни неща. Ако сте пропуснали видеото, може да го видите тук от две части. Опитахме се да ви покажем речните чудовища, които живеят отдолу под земята, под София, които смятаме, че ги има и съществуват, защото сме хващали в тези циментови корита доста едри риби и смятаме, че отдолу под земята, под София има още по-големи. Тук долу миналия път стигнахме до две разклонения. Едното излизаше тук, другото продължаваше надолу, но беше мокро, може би излиза някъде и се включва към този, който върви към резиденцията, но не съм сигурен. Търсенето на чудовища в тъмното продължава. Останете с нас, не забравяйте да се абонирате, да ударите с край бутона. Пожелайте ни успех в търсенето. Чудовище. Подземно чудовище, не мога да го спра. Изобщо не знам какво е. Надявам се да не се откачи, да мога да ви го покажа. Giant. Гигантска е. Без кеп съм, не съм подготвен за такъв изрод. Огромен трол. Огромен трол, драги приятели. Не знам дали я виждате. Огромна риба. Не е хубаво да се пи по повода, защото може да се откачи. Огромен трол. Огромен трол. Видите какво бъдат. Огромен трот, огромен. Всичко е записано на камера. Уникална борба. Уникална борба. Беше невероятно наистина, такъв монстър в тези подземия. Тръпката беше уникална, рибата беше огромна, не съм много килограми по година и доста борбена. Доста борбена е, ще продължавам да търся риби в подземните тунели, около НДК и
различни места в София. Наистина тръпката да хванеш риба на такова място, което никой не очаква изобщо да има и пъхове и жаби, е наистина невероятно. Разбирам, че смисълта на риболова е да си някъде сред природата, обаче такива underground места на мен ми правят по-голямо удоволствие. В този клип ви е харесал, щупете subscribe бутона и размажете камбаната. Чао, продължаваме търсенето.